И здравейте, YouTube! Аз съм Blackfoot 007 и тук сме в един сървър, не му знам името. Да, пак си имаме с Такерс и Фуа. И днес в този сървър искате ли да оцеляваме? Еми да, наистина. Но клипа ще е кратък, тъй като няма много време. Клипа искам да го направя да не е толкова дълъг. Да, тия момчета тук ще видят в клипа специал и бос. Няма да е много дълъг. Та... Клипа аз искам само да направя описание за сървъра. Той сървъра е нов, няма ларпове, няма почти нищо. Ще има много як ивент с книга. Да, ще има много як ивент с книга за ранг. И... това е, аз исках да направя много кратко описание. Момчета, искате ли да направим пародия и да спрем клипа? Ма само с един от вас ще направя пародията. Добре, идвайте. Не, скачайте долу. Всички хора, скачайте долу. Ще спреш на пауза ли? Не, скачай долу, Такерс. Скачай долу. Скачай долу, Такерс. Нали знаете, че трябва да ви убия? Що? Еми, за пародията. Скачай долу. Ще ви върна айтемите. Никъде скачай долу да уби. Не, искате ли ви мен да убиете? Аре, аз ще убия. Добре, само ще оставя айтемите. Дайте ми легенда. Дайте ми легенда. Аре, скачам долу и вие ме убивате и спирам клипа. Еми, няма да е нещо особено. Аре. Такерс, бой. Чакай малко, не така, бе. Не, иди хит. Да. Kill me. Ма трябва да съм подготвен. Някой килна някой. Да, мен зирчит ще ме килне, да. Аре, хора, нека да ме килнете, да направим пародията и да спирам клипа. Защото той няма една минута. Знам, но не искам да е дълга. Не искам да е така. Какви айтеми взех? Чакай. Елате тук да скоча. Ще убия. Аз ще го питам.